И знаете ли защо, търсачи? Линееше светът пред нас и всичко в него. Малцина оцеляха там, но плачеха безутешно. Природата обърка се, с грешки я заляха. Дедите откриватели оправиха мечтата. Мечтаеха за остров вълшебен и се спряха там. И пазител изградиха, за да ни пази от беди. А други се страхуваха, но нека им помогне. Навън ни чака студ и мрак, чудовища опасни. Излезте тук на светло, далеч от тъмнината, и ще намерим път за всички до светлината ярка. Да се връщаме към днешния урок.